студена вода. Той за Съси, да отидеш да насходиш тъжа и да ги завиеш с пчола, защото ще изсъхнат и няма да можеш да вързваш после. Добре, отивам. Боже, поможи на добър час, да свърши жертвата за пчак. Добре, да фракне. Аз ще зажада момичета. Аз имам много хубав поле. Хайде да спечели здраве. Чекам, студена вода искате ли? Айде, дай вода, дай. Сашко, дай водата. Айде. Да си изтриете потта. То наистина толкова много се изпитите. Майки бяха Кресното ме подиха вече, не можем, Боже. Ама на днеска пускате мечта. Ето, дори народи възорезите го бяха на телефон. Пийте, пийте, да се починем малко. Няма да си починем да изпеем на песен. Пополя, дай. Пополя, не задълго. Айде, чурбаджийката идва! Да видя! Най-сетня! Сварки! Какво си направили, виде? Поженали! Капните! Айде, малко да се почините, да се капните малко от битката! Давайте сърковите! Няма се режа брадата ли? Еми да, чурбаджийката доди, чурбаджийката доди, ме чурбаджийката Господи, доди, той ще доди по-голям берекет. Чакайте, аз да сложа моя сърт, ма белки ми излезиха с мията. Я дай, всяка мома да спи. Айде, чурбаджията идва.
Ето го. Помага Бог, четвърки. Кога успяхте да пожелите тази голяма нива? Ма ние бързахме, чорбажи, да я поженим, че до година пак да la поканиш, да ни кажеш, че сме калпави. Я да поканя на чорбаджията. Ти хареса тая да видим какво ще да сега гласа. Айде, чорбаджи! Браво, браво. Няма парада! Може да.